Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! Едва ли има някой в тази зала, който да е за това българските граждани да не си плащат здравноосигурителните вноски. Разбира се, ако могат, ако разполагат с доходи, които да го правят. Защото в предишните текстове стана на въпрос, че в България има над 350 хиляди безработни, от които трайно безработни са 156 хиляди. Тоест, това са хора, които не разполагат с възможността, забележете, за 60 месеца трябва да платят 1008 лева без лихвите, за да могат да влязат отново в осигурителната система. 1008 лева трябва да платят. Аз не казвам, че трябва да има хора, които могат да се плащат и не трябва да се плащат здравноосигурителни вноски. Опазил ме Господ от такава теза. Само че, пак повтарям, освен тези, които си плащат лечението на 250 хиляди български граждани, които не вярват, нямат доверие в здравноосигурителната система и не плащат здравноосигурителни вноски, има и други групи, за които трябва да се замислим. И тези други групи трябва да извадят 1008 лева без лихвите, за да могат да влязат в осигурителната система. Преди години, когато се въведоха тези 36 месеца, броя на здравно неосигурените драстично нарасна. Повярвайте ме, след тази мярка, която е, тук отварям една скоба и заявявам, че е много по-добра и много по-законна от предложението на вносителя, защото там ставаше въпрос не за 60 месеца, а за 15 години назад, откакто стартира здравното осигуряване, напълно в противоречие на ДОПК, този текст, въпреки че е по-добър, в един момент ще се окаже невъзможен за изпълнение. 1008 лева, без лихвите, няма как тези, които не могат да платят, да извадят, за да влязат в системата. Помислете при гласуването за тази група български граждани. Реплики?